вечер. Сега ще чуем първо една хорова песен. Нека да седнем. Thank you.
сега нека да се изправим да се помолим. Мили Святи Боже, благодарим Ти за живота и здравето. Благодарим Ти, Господи, че се грижи за нас. Сега Те моля, Господи, да благословиш инструмента си, Ти да ръководиш, Господи, целият час. Нека, Господи, да разберем това, което Ти ни говориш. Моля Те, мили Святи Боже, бъди с нас, не ни изоставяй. Амин. Бог да благослови църквата, всеки един, който е прекрачил прага на молитвеният храм. Бог да благослови семействата за спасение. Божията благодат да почива на всяко сърце, който го е предал на своя Господ и Спасител Исус Христос. Темата за тази вечер, на която ще спрем нашето внимание, носи заглавие «Узрял ли е светът?» Обича ли някой да консумира незрели плодове? Такива стипчави плодове, зелени, които нямат никакъв вкус? Не, категорично не, убеден съм в това. Ние обичаме онези плодове, които са узряли, вкусни. Кое е най-вкусното в духовният живот? Кое е най-доброкачественото в духовният живот? Кое е най-съвършеното, за което ние желаем да се осъществи? Това е второто пришествие. Това е надеждата от Адама до последният човек, който се е появил на планетата Земя, който желае денят Господен. Всички лижби и знамения пресказват, че Господ е пред вратата. Откъде можем да разберем, че светът е готов с библейските пророчества, които пресказват наистина, че Господ е на път? Ние виждаме тук на екрана трусове, наводнения, личби по небето, личби по земята, в Филипините, в Япония, тайфуна в морето, в океана, наречен още акула. Сестри и братя, още ли трябва да изредим? Още колко неща стават, ние ги виждаме с очите си. Особено сега напоследък. Сестри и братя, кръв се допира до кръв. Нашият живот е движение. Творецът ни е създал да се движим. Но в движението цялото естество взима участие, за да може човек да се движи. Веднъж бях в София на трамвая и пред мен е един човек и аз се готвя да слезна на една спирка. Той е пред мен и аз трябва да го изчакам. Вече спирката наближава, трамвая е спрял на определената спирка и аз искам някак си човека да ми даде път, а обаче и той иска да слезе на същата спирка. Де да тръгне, не става. Опитва се да тръгне, пак не става. До него една жена, без да знам, че му е съпруга, и ми каза: Господине, изчакай. Всички органи на тялото трябва да вземат участие за неговите крака и тогава да тръгне. И чаках, поразтърпили се цялото му тяло и тогава краката тръгнали да се движат. Това е някаква болест и аз не знам каква е. Сестри и братя, но в движението цялото естество на човека взима участие. Но тази вечер няма да спра нашето внимание специално върху движението, естественото движение, което Господ го е дал. За да имаме живот, трябва да има движение. Ще спра
нашето внимание върху едно в друг аспект, върху едно духовно движение, предвид, че светът е узрял. Едно момче с куфар в ръка тича към гарата. Стигна там на перона, видял началника на гарата, че се прибира с палката обратно и го е запитал: господине, защо влака го няма още? Извинявайте, господине, казал началникът на гарата, току-що е тръгнал и вече го няма. Тичайте, за да го настигнете. Тогава момчето му отговори: аз тичах с всички сили, но късно тръгнах. Предвид узряването на света, как тичаме, с какво темпо се движим ние, това е много важно. Сестри и братя, в тази насока ние трябва да знаем едно. Има момент и ще дойде този момент, който е записан в книгата на пророк Еремия, глава 8, стих 20. Премина жетвата, мина се и лятото, а другото го знаете. А ние, дано да бъде така, но пише в стиха, ние не се избавихме. Защо? Затова, защото не познаваме времето, в което сме навлязли. Уважаеми сестри и братя, има едно общо забавяне в църквите. Особено в църквите на адвентистите от седмия ден. И аз съм член на тази църква. Ние бавно оставяме светското в нас. Ние не оставяме Божия дух да заработи вътре в нас. Но оставяме ранния дъжд да направи най-необходимото в нас, за да ни приготви за късния дъжд, за онзи момент на запечатване, за да минем невредими през времето на Яковата скръб. Ние трудно възприемаме божествените истини. Все още се занимаваме с второстепенни неща. Все ни се ще някак си да има втора Библия. Все някак си искаме да има, извинявайте, трета Библия, някоя друга книга, но не оригинала. Искаме някакво друго копие, но не оригиналното копие на Божите истини. Ние искаме да стоим някъде в ничия земя, но трябва да знаем точно къде стоим. На границата има една ивица, която се нарича полоса. Това място не е собственост на граничащите се държави. Нито на едната, нито на другата. И за човека, който е на тази полоса или на тази гранична линия, не отговаря нито една държава, нито пък другата държава. Там стават престрелките. Питам те, братко и сестро, няма ли да вземеш вече решение да се определиш към коя граница трябва да се насочиш? Днес е спасителен ден. Днес трябва да предприемеш нещо, което е много важно. Светът е вече даже презрял. Уважаеми сестри и братя, искам да видим тази вечер нещо, което е много оригинално, за да видим наистина дали светът е вече узрял. Нещо на картината да видите. Какво пресказва това? Едно събитие, което е съществен белег, че светът е узрял. Това става в Европейския съюз, което виждате за момента, на 21 март
всички представители от Европа, от държавите, трябва да вземат всеобщия закон, който е решен тук. А за кой закон става въпрос? Да се въведе неделната конституция в Европа, което на 21-ви там влиза в сила, а как ще влезне по местните държави, Господ да каже своята дума? Узрял ли е светът? Да, светът е узрял. Да видим една друга подобна картина. Нещо да ви подсказва това. Това са 10-те Божи заповеди, които стояха на високото място на Белия дом, щатите. Но Барак Обама издаде заповед да бъдат свалени оттам, защото трябва да се промени конституцията в Америка. Въпреки че беше страна, която е дала свобода на всички християни, но сега вече ограничава. И виждате ли, 10-те заповеди вече са свалени. Къде ще бъдат карани, дали в някой музей, не знам. Знак, че светът е узрял. В книгата Свидетелства на църквата, на страница 298, ако не се лъжа, когато протестантизма простре ръката си над бездната, да знаете, че е дошло чудотворното действие на Сатана и краят е близо. Светът е узрял, даже вече е презрял. Но ние като християни, колко сме узряли? Стоим ли на хълма? Или често пъти слизаме долу в Египет? Или в Вавилон, Калта? Защо правиме тези духовни маневри? Искаме на хълма Сион, но често пъти си даваме отпуска и стизаме там в низината, в Калта, в Египет. Защо? Братко и сестро, не забравяй, че ти сам решаваш съдбата си. Господ ти е дал свободна воля. Съжалявам за онези, които на тях ще си изрече пророчеството. С очите си ще виждат, но няма като че ли да гледат, няма да виждат. С ушите си ще слушат, но няма да хване място. Узрял ли е светът? Бавно приемаме и усвояваме божествените принципи. Ще се преместим ли от полоса към Божията граница за закрила, според Псалом 91 глава? Който живее под подкрива на Всевишния, той ще обитава под сянката на Всемогъщия. Под кой покрив си, братко и сестро? Още ли стоиш на полоса? Там не си ли още предопределил къде да бъдеш? Това е един много важен въпрос. Искам само така да нахвърля един поглед върху едно минало за еврейският народ. От Египет тръгна целият народ на поход към Ханан. Това беше едно смесено общество според книгата Изход, глава 12, стих 38. Това е разноплеменно множество. Откъде разбираме това? От книгата Числа, глава 15, от 32 до 36 стих, откриваме, че в съботен ден един човек изляза да събира дърва. Това не го е направил евреин, а някой друг. Сестри и братя, защо казвам този пример? Казвам го с такава цел, че веста, която е чул този човек, за него е била много сладка. Той се съгласил да пътува с Божият народ, обаче някак си както иска той. Както желае той и не се съобразявал с онези принципи, за които Господ изисква. Може каквото си щем да правим и да пътуваме с Божият народ.
Но знаете ли последиците към, за този човек какви са били? Според закона трябваше да бъде убит с камъни. И колко много повече за желаната земя, които са се отправили приблизително около 2 милиона души, сестри и братя от старото поколение, знаем ли колко души са стигнали? Само двама. Между другото искам да ви питам, колко съгледатели бяха, когато изпрати Моисей, за да съгледат Ханан? И от кои бяха те? Те не бяха от разноплемените хора? Те бяха евреи, пътуват заедно от всяко племе по една личност. Но ние 10 души, какво свидетелство са дали? Лошо свидетелство. Само двама. 12 на двама. Братко и сестро, какво свидетелство даваш ти? Както двамата Исус Навин и Халев? Или като десетимата? Нали си адвентист от седмия ден? Как свидетелства за Божиите принципи? Как стоиш спрямо тях? Спрямо Божиите пророчества? Съобразяваш ли се с тях? Или с живота си казваш, там са еднаковите синове? Трудно можем да превземем. И свободията си казва думата. Сестри и братя, в пустинята се пробва характера. Пустинята има само пясък. Трудно се движи човек през пясъка. Ние навлязохме вече в пустинята според библейските пророчества. Уважаеми сестри и братя, няма разнообразието светските развлечения, за които често пъти не трябва да съществуват в нашето естество, защото църквата има други вътрешни преживявания, които се съобразяват с Божиите принципи. Всичко е вече доформирало. Всичко излиза от орбитата си, както човекът, така и животните. Видяхте ли нещо, което сега ще видите? Нещо, което е непонятно? И обърнете внимание сега. Каква змия може да видите? Нещо да ви прави впечатление? Колко глави има тази змия? Обърнете внимание. 7 глави. Скоро тези 7 глави ще вземат надмощие. Но ние приготовляваме ли се за идващата криза? Противникът на Бога, който е дявол и сатана, скоро смъртоносната му рана вече ще вземе своето място като политик и религиозна личност. Скоро, само преди 4 дни, ако не се лъжа 5, папата е посетил Португалия. И заедно с президента на Португалия взели общо решение и са въвели неделния закон в Португалия. Тя е на 120 км от Испания. Не ли въвежда нещо това в мисълта? Преди да бъде общият закон като съществен белег, който го чакаме да бъде в щатите, като знак, като цяло, за Божият народ да предприеме нещо, някъде ще изпреварат преди онзи закон, който ще бъде съществен белег в Съединените американски щати. И вече в много държави той изпреварва. Благодаря на Бога, че все още дава благодат България. Още не е изпреварило. До края на месец януари всички, които са жители на щатите, трябва да бъдат чипирани. Вече 80% е наделяло, са чипирани. И който откаже, сестри и братя, ще му бъде забранено купуване и продаване. Имам информация,
световна информация, където съм навлязал в по-точно в испанската информация. Оттам тегля именно тези неща. Сестри и братя, узрял ли е светът? Да, мога да кажа вече, че е презрял. Аз и ти готови ли сме за всичко това, което чухме до тук? Нека за размишление да чуем една духовна песен. Един човек вървял по една улица и среща друг и го пита: до града еди кой си, за колко време ще стигна? Той му казал: върви. Човекът го погледнал някакси така обидно и е повторил, може би си казал: не ме е разбрал. Господине, извинете, доеди кой си град, за колко време ще стигна? Върви. Той го погледнал пак и не му обърнал внимание и е тръгнал. За колко стигне, за толкова. Три крачки, четири, пет, десет. И човекът казал: за 10 часа. Искал да види с какво темпо се движи, за да определи за колко време ще стигне до определения град. И сега питам всички нас: с какво темпо се движим за небето? Предвид, че светът е узрял, колко ли благодат остава на земята?
Ако обърнете внимание, това е една голяма стъклена проветка. Това е пясъка. Виждате ли колко пясък остана горе? Много мъничко. Който трябва да се изтресе, който ще рече, няма благодат на земята повече. За колко време това ще стане? Бог знае. Ние можем да кажем и да сбъркаме. Тук има Бог пръст за годините и времената. Но ако ме питате мен, ще ми се тази година да бъде последна. Ако ме питате мен, искам тази пролет, която предстои 21 март, да бъде последна. Да бъдем в небето. И Господната вечера, която ще вземем през декември, да бъде последна, другата да бъде в небето. Предвид времето, в което сме навлязли. Сестри и братя, Бог е обещал. Той изпълнява. Кусура е в нас. Извинявайте за тази груба дума. Причината е в нас. Предвид, че не сме готови. Въз основа на това Господ именно казва, че няма и не трябва да принесем чуш огън на олтара. Затова често пъти Господ забавя идването си, а едновременно не отговаря и на нашите молитви. Сестри и братя, все пак ние като чинове на Божията църква, искам да отворя една скоба за тези, които често пъти, някой път гледаме, включам и себе си в това число, за да не засегна никого, лекомислено към Божите пророчества. В книгата на Захария казва 12 глава, момента не си спомням стиха, който казваше, за какво ви е денят Господен? А ние чакаме този ден. А там пророка казва, за какво ви е? Това означава, ако бягаш от едно място, което е лошо, там е още по-лошо. За какво ви е този ден? Това пророчество се изрича, знаете ли, над кои? Онези, които често пъти биеме се в гърди, чакаме Господа, но сме в числото на неразумните девици. На църква идваме. Може би и десятък си пускаме. Може би си имаме и урок. Може би си пускаме и дарбите. Може би сме и най-редовните, но всичко това е листа. Къде е плодът, Господ пита? Когато е потърсен там на смоковницата, той не е търсил листа, търси плод. И като не намери, знаете какви са били последиците. Той я прокля. Тази смоковница е символ на Божият народ. И Господ пита тази вечер, има ли плод предвид времето на узряването? Или само листа? Лъжим, че сме дърво в Божията градина, но фатално е само листа. Много трудно понасям, когато виждам членове, братя и сестри, които не са в униформа според Божиите принципи. Аз не съм ангел. Също съм брат както вас. Но ви казвам, моят поглед трудно понася подобни неща. Сестри и братя, какво да кажем? Господ как гледа от небето? Често пъти църквата е разредена. Още по-болно понасям по времето на проповед с нощи бях тука. Спокойно брата говори. Онова, което е най-необходимо чрез Божия свят дух, спокойно двама-трима стават и си излизат. Не ли им харесва Божиите думи? Влизане и излизане, не може ли поне 50 минути да издържим? Сестри и братя, живеем в броени фатални моменти от живота. Броени седмици остава още благодат. Колко са, не знам, Господ знае,
но трябва да ги ценим. В противен случай ще ги търсим и няма да ги намерим. Ако нещата наистина са толкова скорошни, както видяхме в пророчествата, така предсказани и върват, сестри и братя, какво трябва да предприемем? Скоро навлязах пак в интернета християни, на които им забранено да имат и да притежават Библия и ги изгоряха. На второ място съм влязал. Чернилки от човешки тела в една мусулманска страна, които не приемат техната вяра. Законът изпреварва общият закон. Светът е вече узрял, даже и презрял. В коя посока се движим ние? Слизаме ли от хълма Сион, често в Египет? Сестри и братя, за съжаление, някой път го правим, но не бива. Трябва да стоим там, за да можем да издържим. И затова преди малко цитирах стиха. Който живее под покрива на Всевишния, на хълма Сион, той ще обитава там. Божията благодат ще бъде закрила именно над него. И така, сестри и братя, целият народ трябва да се движи и да върви в едно темпо. Не трябва да изоставим да сме в последната редица. Затова, защото дявола не може да влезе в средата на тези, които са от края. Той ще ги грабне. Тичете така, че дявола да не може да има пръст върху нас. Сестри и братя, наистина живота стигна до там, че ние не можем със собствени сили да предприемем и да направим нищо, ако Божията ръка не се протегне над нас и тя да каже своята дума. Не чакайте да стане късно. Какво имам предвид? Една картина от Битие за братята на Йосиф. Да не се наложи да плачем, както ровим. Отиде да търси Йосиф, но Йосиф вече го няма. Беше продаден. Сестри и братя, ровим закъсня. Къде са нашите близки? Не са ли там в рова някъде? Къде са нашите брати и сестри? Не са ли някъде в рова? Дали няма да закъснем, както ровим, да ги търсим тогава, когато дявола ще ги грабне и ще ги присвои към себе си? Времето е сега да предприемем и да направим решителни крачки напред, за да можем радостта ни в небето да бъде пълна. Ние сме призвани да ходим в пътя на добрите. Господ казва, ходете, докле има светлина. Исус казва, че праведните ще ходят с бели дрехи, според Откровение, глава 3, стих 4. А пророк Исаия казва, търсете, докът вратата на благодата е отворена, според Исаия 55 глава, стих 6. Сестри и братя, трябва да имаме предвид тези неща. Затова, защото в противен случай ще бъдем погубени. Извинявайте за това. Не всеки, който ми казва, за кого се отнася това. Извинявайте за другите църкви, тези фалшивите, а ние сме истинската, така ли? Не всеки, който ми казва, Господи, Господи, в книгата на Езекиил, много добре пророка казва, че когато случат думите, толкова са им приятни, като някоя любовна песен. Но сърцето им стои, казва, далече от истината и Божиите принципи. Точно за тях Господ казва, не всеки, който ми казва, Господи,
Господи, ще бъде спасен. Вярата трябва да има покритие. Хората заради вярата често пъти се намират в затвора. Ще ви кажа една опитност, която е много трогателна. Един човек заради вярата попадна в затвора. Това стана преди около 7-8 месеца. В една от държавите, в момента не си спомням коя беше. Стоял там една седмица, две, три, но няма Библия, какво да направи. Затова, че е притежавал Библия и бил вкаран в затвора. По едно време той е бил на първи етаж в затвора там. От втория етаж надзирателя се обадил и казал: затворник номер 115 да се качи на втория етаж. Никой не се обадил. Святия Дух веднага проговори нещо в умът му. Затворник номер 115 да се качи на втория етаж. И тогава Святия Дух му говори: сега се взетех в Китай. Става това. Тогава в китайската песнарка номер 115 има една песен, която гласи: дай ми Библията. Тогава се отзова един от затворници, се качил там, отишъл при надзирателя, но тъй ги оставете вече. Какво става с брата, който чул Божият глас номер 115 да се качи при мен, а Божият дух му каза, че номер 115 в китайската песнарка е дай ми Библията. Веднага седнал и написал едно писмо на своите близки. Изпратете ми малко храна, но сложете ми вътре и книгата, която има 115 страници. И отисъл при началника на затворя, му казал, показал му писмото, просто да го пусне затворническия куриер там на неговите близки. Прегледал началника на затвора писмото, няма нищо особено, и писмото отиде. Обаче 115 е било подчертано два пъти, когато е написал това. Писмото е пристигнало при родителите, сложили малко храничка, но те веднага са разбрали. Това подчертано два пъти има нещо значение. Малката сестричка на този затворник, на нашия брат, веднага се досетила. 115, твоят нашата песнарка, дай ми Библията. Веднага замесила едно тесто, сложила една малка Библия вътре в тесто, извинявайте, не тесто, едно сапунче. И сложила там сапунчето, малката Библия, направила го като кълъп и малко храна и отишли на свиждане. Вече там надзирателя присъства на свиждането, говорят си общи неща, времето вече е дошло да се разделят и на тръгване малката сестричка му каза: батко, като ще отидеш да си изпереш дрехите, раздели сапуна на две, за да ти остане и за после. И той кимна с глава. Той не е могъл да издържи, веднага на вечерта сложил едно легенче умишлено пред затворниците, сложил там нечистите дрехи, сложил и сапун и отишъл в банята. Като чупил сапунчето, какво видя вътре? Библията. Моето слово е светилник на нозете ми, говори Господ. Божието слово е светилник. Никой не може да го укрие предвид времето, в което навлизаме. Сестри и братя, има хора, които страдат вече заради истината. Закона вече е изпреварил общият закон. Нека очите ни да бъдат отворени. И каквото Господ допуска и за наше добро, за да можем да разберем и да се приготвим, че идещата криза наистина си казва своята дума. Голямото ми желание преди да приключа е
да се купим колури, за да помажем очите си, за да видим края на човешката история. Купете си от мене, казва Господ. Няма друго място къде да купим. Няма го това по павлионите, по големите щандове. Купете си от мене злато пречисто, но през огън. Приемете моите бели дрехи. Поканете Святия Дух, който да огрее сърцата ви и то да контролира живота ви. Бог да ни благослови този вечер със своята божествена благодат за спасение. Да излезнем с решение. Първо търсете Неговото царство и Неговата правда и всичко онова ще ни се прибави. Всичко преходно е към своят край. Всичко второстепено вече не съществува. Единственото нещо, което остава, е надеждата ни в Бога. Бог в своята милост и благодат да докосне чрез Святия си Дух тази вечер всяко сърце, за да излезне с решение, че Господ е пред вратата, след като светът е узрял, с какво темпо се движим към обещаната земя. Нека да разберем, че времето е толкова кратко и ние трябва да задвижим темпото с по-голяма скорост, затова защото да не би да закъснеем. Божият мир да бъде над всеки един, който е прекрачил прага на молитвения дом. Благостта и спасението на Господа да бъде с всички ви. Амин. Да благодарим на нашия Бог и след това на брат Данчо. И сега ще има песен. Thank you.
Преди молитвата има едно съобщение, който иска да си закупи урок. Нека се обърне към брат Андрей. Купчете да се помоли. Мили Господи, благодарим Ти за това чудно слово. Нека да бъдем с Теб духовно. Ти бъди с нас, спазени. Амин.